след още нещо да се питам. Обади ли се на Васка и на... Да, ама тя е на работа в това и... Тя знае, че тя си мисли, че съм ги вкарала и двата. Обади се на нея и кажи, аз сами на Ива го имаме на един, ви съм го дописала на Ива. От лист. Иначе, не, Васка пише, на български, там по-двери. Да. Ти ми звъни и кажи да звънне тя. Тя ще звънне на Ива и ще нареди направо. Кажи, че съм се чула с нашите създени и сме се разбрали там силно в петък, там днес ще звънна, когато му почивка, за да отида да му занеса багажа и така. Аз мога да извънна тя, ако е телефон, аз мога да извънна и на нейния телефон. Верно ли? Браво, да, ще извънна и после ще само за да й направя кеф, ще получим на